се преспа и я да легна да поспя. Малка сива мишка си намери книжка. Чуден да това е, но дори да срича, мишката не знае. Мишки сиви, мишки покосливи, я елате тук при нас, да я фанете го за в час. Штрак! Цър, аз съм сива мишка и си намерих книжка. Чуден да това, но дори да срича, вечерта не зная. Без да се бавя, от книжката си гизна, но щом я приглътна, усетих бодече, че книжката пълна била стараесна. Малко съм, но пък и юначе и пристъпвам с крачки леки в новички бутушки меки. Мяу. Чухте ли, деца? Сивата мишка се намерила книжка, но тъй като не разбирала от картинки, а само от руканки и слонинки. Тогава решила да спуска, тази книжка не запуска. Добре, че бях аз, от книжката с картинки щяха да останат само прашинки. Виж как могъщо светя на небето, слънчи прогонвам нощната тъма. Ограбвам хора, планини, морета и всеки кът на вашата земя. Ти малка и едва незабележима, при мене книжчице, какво си ти, каква неземна сила в тебе има, с какво събуждаш хората мечти. Ти нямаш огън, блясък и лъчи, и защо те светлина наричат и гледат в тебе с пламени очи. Земята цяла, слънцето, всемира, на страницата мира намират те. Но аз прониквам още там, където не стига на лъчите ти мощта, на хората в душите и сърцето, оттам прогонвам мрака и нощта. Аз разбрах, че всяка книга е вълшебство, всеки писател е магиосно. Тъй както Вселената не може без слънце, така и децата не могат без знание. А сега ще ти разкажа една интересна приказка за моите сестрички. Фокус, мокус, хоп. Аз съм книжка веселушка, на децата вярна дружка. Скача зайчето
калинки в моите жарени картинки. Аз съм книжката любима, колко радост мен има. И аз бях книжка веселушка, на децата вярна дружка. Но с нечистите ръце наивка станах книжка пацаливка. Оле, тук е дразена картинка, пък тук е името на Чинка. Виж, мръсни ръце не разлистваше и често над мен мляко разсипваше. Оле, не плачи, не плачи. Деца, пазете книжките, от тях ще научите интересни неща. Когато книжката говори, ние мълчим. Тя се радва, чете внимателно я слушаме. Книжката е най-добрият приятел на децата. Книгата може приказки да разказва, песни да пее, с думички и ноти. За толкова много неща не разказва тя. Наричаме я прозорче към света. Аз научих, че книжката е прозорче към света. Надникнеш ли в него, може да отидиш навсякъде като с вълшебно килимче, да се върнеш назад в миналото или да погледнеш Земята от космоса. От хубавата книга научих, че доброто винаги побеждава, че най-голямото богатство са здравето и знанието, а най-красивите ръце са на този, който се труди. Мили български деца, с топли мънички сърца, наберете роз цвете, пъстри китки донесете, за да свиеме венци на славянските отци. Тези братя родни мили, азбуката са створили. Днес е празник най-велик на славянския език, на славянските народи, ден на Кирил и Методий. Още древни времена, солунските двама братя са засели семена на славяните сърцата. Семената са безсмъртни букви, те изучава ги усърдно всяко Бога. Те са първите будители, нашите първоучители. Кирил и Методий, свети имена, дали на народа ярка светлина. Тя ни води винаги напред, ние вървим със азбучния ред. А, Б, В са буквите прекрасни, ясни и звънливи, гласни и съгласни. Нас избраха славянските братя, азбуката ни дариха свята, над славяните отвори тя сърцата, слепите прогледнаха автомат. За тяхното велико дело, изстрадан с любовта и смел, ние от сърце благодарим и с гордост ще го продължим.